Днешното видео е продължение на видеото от миналата седмица, така че ако не сте го гледали, долу в описанието ще има линк, за да видите какво правим днес и защо го правим въобще. Като днес ще ви преведа през една тренировка, която обхваща цялото тяло и чиято цел е да изчерпаме тялото от гликоген, мускулите от гликоген. Разбира се, не напълно, това е невъзможно и смъртоносно, но доколкото можем, за да може след това като седем на бъдни вечер и хапнем повече въглехидрати, те да влезат в мускулите, а не в масните депа и следващите дни ние да сме по-заредени в залата, да правим по-добри тренировки и да се възползваме от този енергиен излишък, като го вкараме за по-добра употреба. Като първо да ви подготвя какво ни очаква. Една тренировка, в която както казах ще обхване цялото тяло, ще започнем от по-малки мускулни групи и постепенно ще отиваме към по-големи мускулни групи. Ще завършим съвсем на края на тренировката с опържената за крака. Като също така повторенията са между 8 и 15, нарочен диапазон е по-голям, изберете товар с който може да работите безопасно. Аз бих препоръчал да се придържате към 12 повторения средно, нали, между 10 и 15, може да стане и с 8, просто евентуално трябва да добавите повече серии. Ако работите с по-висок товар и съответно по-малко повторения, може да направите почивките една идея по-дълги. Ако работите с полектовар, товар, могат да са и една идея по-къси. Генерално препоръчвам между 30-45 секунди. Като основното правило, по което се водим, е на последните 2-3 серии вече да усещаме сериозно парене в мускулите и натрупване на лактат, на млечна киселина. Като препоръчвам за по-начинащите да правите 4 серии от всяко упражнение, за по-средно напредналите 6 серии. И за тези вас, които са доста напреднали, искат да експериментират, имат и повече мускулна маса. 8 серии от всяко упражнение, като може да видите и метода 8 по 8 с непълна почивка на винжиронда. Много сходно е това, което ще направим и днес с този метод, макар и малко по-различно. Направил съм така програмата, че ако искате да може да комбинирате упражненията по двойки, като работим малко по малко мускул с малко по-голям мускул или просто мускули, които не се застъпват толкова много, за да може да мине по-бързо, тъй като сама тренировка ще отнеме много време, ако залата ви е много пълна и не може да вземете половината зала едновременно, а то по-скоро правете упражненията последователно. В случай, че правите упражненията едно след едно, спазвате тези почивки 30-45 до 60 секунди, ако много се изтедите някое упражнение. ако комбинирате упражненията, просто ги редувайте без почивки. Като първо искаме да започнем с упражнение за гърди, което да комбинираме с упражнение за латисимус дорзи. Като упражнението за гърди, което аз съм избрал конкретно в случая е Бейжан Флайс, тъй като при него ползваме кабел, Съответно, мускулната щета е по-малка и пиковото натоварване е в най-крайната или концентрична част на самото движение. Не правете флайс с дъмбел, няма да сработи въобще добре за целите на а, тази тренировка. Може да правите и чест преса, която да, а, да изпълнявате с пауза в най-горната част, за да може да поставим по-голямо натоварване в края на концентричната част. Упражнението, което се правим за латисимус е модификация на стандартното гребане. Повечето хора го изпълняват като са много наведени назад, скасяват обхвата на движение и самата крива на съпротивление така, че просто мога да правят по-голям товар и да си четка тегото. В случая не искаме да държим торса наведен напред, като по този начин ексцентричната част ще е доста по-лесна, но когато направим пауза в най-крайната част от обхвата на движение, ще стане доста натоваращо. Като конкретно това може да го правите и с ластик. С ластик би сработил супер, тъй като колкото повече обтягаме ластика, толкова по-голямо става натоварването и отново в този случай можем да претовари мускула в неговата скъсена позиция. Вметвам, че може да правите и флай с ластик, също е много добра опция, тъй като отново имаме същата механика, в крайната част на движението имаме най-голямо натоварване и съответно ексцентричната част е по-лека. Следващите две упражнения са за странично рамо, и за трицепс, като ще правим стандартно разгъване за странично рамо, само че аз препоръчвам, ако може да го правите с подпора на пейка, като искаме пейката да е леко наклонена в страни и съответно да направим една лека модификация. Няма да изпълняваме първата част от движението, ето тази част, тъй като в нея не участва толкова страничното рамо. Искаме съответно да сме леко наведени напред и да почнем движението някъде от тази позиция. Да дигнем догоре, да направим пауза, да спуснем до тук пауза и да правим по този начин движението, за да може да претваря мускула отново в неговата скъсена позиция. Следващото упражнение ще е за трицепс и то е кикбек. Дали го правим с кабел или с ластик, не е от значение. Има опция да го правите и на наклон на пейка с подпора и с дъмбел, но това е малко по-сложно за изпълнение и по-скоро бих препоръчал да го правите с ластик или на кабел. Следващото упражнение е гребане с подпора на гърдите, като при първото гребане искаме да държим лактите по-близо до тялото и да сме леко наведени напред, за да може да Имаме по-добро натоваряне в отвисимост дорзи. При това гребане искаме лактите да са леко разтворени в страни, при което да акцентираме повече на горната и средната част на гърба. Подпората на гърдите е просто за да може да сме по-стабилни, да се фокусираме повече върху самото упражнение. Лека пауза в края на движението би подсигурил, че ще го претоварим. Ще претоварим тези мускули предимно в скъсената позиция. Следващото упражнение е за прасец, като бих препоръчал да правите каквото искате за прасец. Единственото нещо, което бих споделил с вас, което е малко по-специфично, е да направите паузата в края на концентричната част 2 секунди. Тоест, заставате на пръсти, броите 1, 2 и тогава спускате надолу и това е едно повторение. Последните две упражнения са доброто старо бедрено сгъване и бедрено разгъване. Като за бедреното разгъване бих препоръчал просто да правите пауза в края на концентричната част, когато краката са ви максимално изпънати. По-скоро работете с лектовар и по-скоро се опитайте наистина крака ви да е максимално изправен нагоре. Някои хора свършват движението с ам, леко отключени коляни стави. Тоест не могат да заключат ставите, тъй като самите мускули не са достатъчно силни за да изпълнят движението до край. Така и така не работим тук за сила или за хипертрофия. Така че по-скоро ползвате лек товар, заключвайте ставите и съответно напомпването и натоварнето в целия квадрицеп ще е по-голямо. Това е единственият начин да заключите съответно коляната става. Дори леко може да се опитате да изправите да, да отлепите а, вашите крака от, а, от пейката. Това е един начин да тренираме и феморис малко по-активно при разгъването за квадрицепс и съответно да изразходваме повече от гликогена и в него. И на последно място а, бих препоръчал да правите бедрено сгъване, само че там отново ще направим някои модификации. Първата е, че няма да разтягаме задното бедро до край, както стандартно бихме направили, поради причините, които споделих по-рано. Прекленото разтягане, преклената ексцентрична фаза ще доведат до повече мускулни щети. Втората а, причина е, защото прасецът влиза в парите 15-20 градуса от бедреното сгъване, когато изпъне максимално а, краката, а него вече сме го тренирали и ако той е уморен, това ще попречи да активираме максимално добре задното бедро. И третата препоръка е да държите кракаци в шпиц, когато краката ви са в контрашпиц. Тогава прасецът е много активиран. Сами може да го усетите, когато пробвате да правите по този начин упражнението. И по този начин ще го изключим максимално много и ще се фокусираме много повече върху задното бедро. Натоварването и напомпването ще са по-големи и отново препоръчвам да правите една пауза в най-горната част от обхвата на движение. Като ако правите упражнението правилно, а, не използвате много моментум, не си чупите преклено много хръста и, и да вкарвате и седалищните мускули в а, уравнението, то тогава би трябвало с много лек товар да постигнете желания ефект и да усетите много сериозно натоварване в задното бедро. Ако искате, може да добавите и упражнения за други мускулни групи, може да добавите нещо за, за трапец и така нататък. Аз мисля, че не е необходимо за повечето хора при наличието на две упражнения, при които така или иначе повечето хора не могат да си изключат трапеца, а именно хоризонталното гребане с ластик и това с дъмбели. Като също много от упражненията може да бъдат заменени с альтернативи с ластици, така че програмата може да направите с малко повече хитруване и в домашни условия. Бедреното разгъване и бедреното сгъване стават и с ластик. Мисля, че сме сподели някъде в канала, като цяло в интернет може да видите как да изпълните тези упражнения. Това е от днешното видео. Ще очаквам отзиви след като пробвате тази тренировка, след като направите а, зареждането по-бъдни вечери по коледа. Драсете няколко реда в коментарите, за да видим как са били вашите тренировки, дали се усеща, че са ви по-добри, по-лесни, дали вдигате по-голям товар с стандартите си тренировки или пък напомпването е по-голямо. Така ще разберете как ви се отразява и това въглехидратно зареждане на вас самите. Ако искате да работим заедно, да ви покажем още такива стратегии, да ви помогнем не само да постигнете най-добрата си форма през 2022 година, но и да я издържите до края на живота си, то тогава може да си запазите час за разговор от линк в описанието, където ще видите отзивите на нашите клиенти. Сега може да ви изглеждат много, но всъщност това е една трета от това, което имаме, просто не сме я качили на новия ни сайт. Ам, като в този разговор ще обсъдим вашите пречки, препятствия, вашата история. Това може да го направя аз, може да е Стан, може да е някой друг от нашия екип, но основната идея е да видим дали някой от нашите услуги ще е подходяща за вас, дали може да работим заедно и съответно да ви помогнем да стартирате с правната информация, знания и навици вашето фитнес пътешествие. Това беше от мен, сега оставам с едно от тези две вида.